Израелският кабинет упълномощи Нетаняху да отговори на ракетната атака на Хизбула. Европейските акции поскъпнаха, функциите на Apple Intelligence ще бъдат пуснати със забавене. Вие сте с Bloomberg Terminal, ето ги подробностите. Кабинетът по сигурността на Израел упълномощи правителството на премиера Бенямин Нетаняху да вземе решение за начина и времето за отговор на ракетен удар в окупираните от Израел голандски възвишения, който уби 12 тинейджери и деца и за който Израел и САЩ обвиниха ливанската въоръжена групировка Хизбула. Вашингтон съобщи, че в дискусии с представители на Израел и Ливан след ужасяващата атака в събота и че работят за дипломатическо решение. По-рано Съединените щати и редица европейски страни се обявиха против разрастване на конфликта на Израел с ливанската радикална групировка Хизбула. Американският държавен секретар Антони Блинкен заяви, че Вашингтон не иска допълнителна ескалация на конфликта, при който израелската армия и Хизбула влизат в ежедневни престрелки по границата. Великобритания изрази притеснение от нова ескалация, а Египет заяви, че атаката може да прерасне в обхват на регионална война. Израелските военно-въздушни сили вече нанесоха удари срещу оръжейни складове и друга инфраструктура на Хизбула във вътрешността на Ливан и в южната му част. Иран предупреди Израел за непредвидими последици от военен конфликт с Ливан. Очаква се ОПЕК Плюс да увеличи добива на петрол. Инвеститорите следят настроенията до началото на заседанието на картела, което ще се проведе на 1 август. Това коментира в предаването Бизнес Старт финансовият анализатор Николай Шуманов. На този етап не се очакват изненади, особено по средата на лятото. В момента се гледа така, ако гледаме икономическите данни, гледаме данните от Китай. Там се вижда едно забавяне на търсенето и на икономиката. Така че може това в бъдеще да наклони везните ОПЕК плюс да променят политиката си, но към този етап мисля, че те ще я спазят и ще... Това си очакването на всички анализатори, не само мои виждания, че ще запазят това, което обещаха и ще повишат производството. Европейските акции поскъпнаха след силна азиатска сесия. Това е сигнал за рисково настроение преди важните решения на централните банки и големите технологични печалби тази седмица. Стойността на Евростокс 600 се повиши с 0,5%, като фьючерсните контракти за САЩ също поскъпнаха. Бичият тон започна по-рано в Азия, където основният индекс отбеляза най-голям ръст за повече от две седмици, тъй като инвеститорите повишиха залозите за намаляване на лихвените проценти на Федералния резерв. Доходността на 10-годишните съкровищни облигации се понижи с 2 базисни пункта до 4,17%, а доларът остана стабилен. През следващите дни фокусът е поставен върху решенията за паричната политика в САЩ, Япония и Обединеното кралство. Инвеститорите ще търсят отговори за краткосрочния път на лихвените проценти, след като пазарите бяха разстроени от противоречиви сигнали от ключови икономики. На фокус през тази седмица са и отчетите на Apple, Amazon и Microsoft след разгрома на акциите, предизвикан от неубедителното начало на сезона на отчетите на технологичните мегакомпании. Подтикната от залозите за затягане на паричната политика в Япония, днес йената поскъпна спрямо всички свои конкуренти от групата на 10-те държави. През последните сесии валутата, която отдавна е в затруднено положение, възстанови част от загубите си и сега е на път да отбележи най-доброто си месечно представяне спрямо долара за тази година. Икономистите, определящи лихвените проценти в ЕЦБ, искат повече данни преди да пристъпят към намаляване на лихвените проценти. Много тях ще бъдат представени тази седмица. Тази седмица ще бъдат представени множество икономически данни от еврозоната, които ще бъдат от решаващо значение за Европейската централна банка, която търси сигнали дали да възобнови намаляването на лихвените проценти през септември.
Докладът в сряда вероятно ще покаже, че инфлацията е 2,5% за втори месец, според медианната прогноза на 36 икономисти в проучване на Bloomberg. Прогнозата на Bloomberg Economics е по-оптимистична и показва забавяне до 2,3%. Известно облекчение може да донесе основният измерител на инфлацията, който изключва променливите елементи, като енергията и храните. Анализаторите прогнозират, че тя ще се понижи до 2,8%. След като този месец ЕЦБ запази разходите по заемите, официалните лица подчертаха, че следващото решение през септември зависи от поредицата икономически данни, които трябва да постъпят до тогава. Инвеститорите очакват да има намаление, като оценяват вероятността за това на почти 90%. Предстоящите функции с изкуствен интелект на Apple ще станат налични по-късно от очакваното, пропускайки първоначалната премиера на актуализациите на софтуера за iPhone и iPad. Това ще даде на компанията повече време за отстраняване на грешки. Компанията планира да започне да пуска Apple Intelligence на клиенти като част от софтуерните актуализации, идващи до октомври, твърдят източници, запознати с въпроса. Това означава, че AI функциите ще пристигнат няколко седмици след първоначалните версии на iOS 18 и iPadOS 18, планирани за септември. Все пак производителят на iPhone планира да направи Apple Intelligence достъпен за разработчиците на софтуер за ранно тестване още тази седмица чрез бета-версиите iOS 18.1 и iPadOS 18.1. Това разкриват още източниците. За да осигури безпроблемна премиера на големия си залог върху AI за потребителите, Apple се нуждае от подкрепа от разработчиците, за да може да изглади проблемите и да тества функции в по-широк мащаб. Новия срок за предлагането означава, че AI възможностите няма да станат широко достъпни до последващата актуализация на новата операционна система. Планът за пускането на Apple Intelligence предполага, че първите модели iPhone 16, доставени до потребителите тази година, могат да нямат новите AI функции и да е нужна софтуерна актуализация седмица по-късно. Ботев и Локомотив завършиха наравно 2 на 2 в 119-то издание на Пловдивското дерби. Двата тима се срещнаха в двубой от втория кръг на Първа лига и предложиха зрелищен сблъсък пред около 15 000 зрители на стадион Христо Ботев. Така Ботев и Локо имат поравен брой точки след първите два кръга от шампионата. Припомняме, че на старта двата тима победиха съответно Ботев, Враца и Арда. Домакините повеждаха на два пъти след голове на Илиев и Укаки, но срещу себе си имаха непримирими съперници, които винаги отвръщаха на удара чрез Нтело и Жулиен Лами. Попадението на последния падна дълбоко в добавеното време и след груба грешка на вратаря дебютант за Канарите Ханс Кристиан Бернат. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.